Здравейте, приятели! Намираме се на писта А1 Моторпарк. А днес сме тук в бокса при господин Стефан Зашев. Здравейте! Здравейте! Какво ще ни разкажете за вашия автомобил? Това е един от автомобилите, който се състезава с нас, за нашия отбор, и в нашия отбор имаме около 8 автомобила. Днес поради други технически причини и времето, ние сме само с този автомобил и нямаме други автомобили на пистата. Правиме тестове и си разработваме някакви неща и дойдохме, да видим как се случват нещата, защото претърпя много промени и доста модификации през зимния сезон. Общо взето сега донастройваме някакви неща. Добре. А какво може да ми разкажете за този конкретно автомобил, който е тук? Това е M2 Competition, F-серия, F87, доста, така да се каже, добра платформа. Развиваме го чисто нов от 2019 година, като вече изцяло е променена и направена само за писта. Автомобилът е засилен с около 700 коня мощност. Разработено е всичко по него изцяло от нас. Задна кинематика, отпред кинематика за предния мост, окачвания, специални спирачки натоварени, които няма как да издържат иначе на трасето и на натоварването. Всичко е променено по него, лекотен е максимално колкото позволява. Вътре е снабден с Roll Bar Half Cage, който образно на този етап покрива изискванията и стандартните на пистите, които ходим и участваме. Има аеродинамика, която сме направили ние. Аеродинамиката е много важна в едно моторспорт, така да се каже, един моторспорт автомобил, искам да кажа. Долният дифузер общо взето завихря въздуха и го изкарва надолу. Автомобила отдолу е направен с равен под и е затворен изцяло. И вече аеродинамиката, външната отгоре на автомобила и предния сплитер работят съвместно и всичко става безупречно. Общо взето имаме още такива автомобили, както и моята кола, която не е на пистата в момента, но тук отвътре може да видите... Какви масла използвате по принцип за състезания? На този автомобил използваме специално 540 Rover Racing масло. Добра позната марка, която доста сме я тествали. Има много други рейсингови масла, които в момента съответно се използват на други автомобили. Но специално този автомобил се кара с 540 рейсинг. На Рове? На Рове, да. Ясно. Добре, да видим отвътре салона. Салона го няма отдавна. Какво има? Всичко е изкарано като мокети, стелки, окабелявания и оставено всичко нужно, което само работи и ни трябва, бих казал. Тук отпред е много важно за спирачките да се покаже, че този автомобил има специални отвори въздуховоди, които отвеждат въздуха до спирачната система, за да може цялото това нещо да се охлажда, за да може като спираш на тази писта, също е много натоварена. Има голям проблем с това, че прегряват спирачките и ние имахме такъв проблем дори вчера. Днеска монтирахме чисто нови апарати, дискове, за да може да продължи състезанието, защото без такава вентилация. Това е смисъл принудителна вентилация, има някакъв обдухващ вентилатор или... Всичко е от атмосферата, когато се движи автомобила. Тук е едната вентилация, другата минава тук отвътре. Супер, много и съответно така охлажда спирачната система. Добре. Мощността му е около 700 коня, M2 S55 мотор. Добре познатият на повечето BMW-сти, така да се каже.
Корав двигател е, бих казал, че е така доста издръжлив и надежден, когато се тунингова, разбира се. Нали, мотора не е стоков, разработен е и е подготвен за състезания. И бих казал, че с маслата на Рове аз лично съм го отварял след доста, нали, цял сезон каране. Сме впечатлени от износването и всичко, което е вътре, като елементи. Значи Рове маслата са си наистина окей. Ами ние ги използваме от 2 години. Ще се радвам да дойдете да ви поканим в сервиза, да видите, нали, с какви автомобили се занимаваме. Задължително ще дойдем, защото мисля, че това ще бъде много интересно за хората. Общо взето използваме маслата от близо 3 години. Доста правим тестове на пистови карания, както и на улични автомобили, и за мен лично маслото се е доказало безупречно. Радвам се, че без е така. коментар. Ами, много ви благодаря за отделеното време. Ще се радвам да се видим във вашия сервис. Ще се радвам да ви поканим на следващото състезание, примерно, което ще се проведе пак тук. То ще е горе-долу след, може би, 2 месеца прекосили. Тогава малко по-ще е различно като обстановка, защото днес тестваме и сме с един автомобил, а тогава ще сме с около 6-7 наши коли. Това ще е много интересно. Да, ще има доста така какво да видите и какво да покажем. Да. Ами добре, много ви благодаря и пожелавам успех.